Здравейте на всички, аз съм Бързака и съм част от UBLINE, United Bulgarian YouTubers. Заедно с моите колеги искаме да ви предоставим най-готиното и интересно съдържание. Точно така, Бързак. Ние имаме желанието да ви предоставим разнообразно и свежо съдържание като геймплей видеа на всякакви игри, по-интересното света на гейминга или ще говорим по различни теми и техните проблеми. Хей! Всички обичат Fortnite, включително и ние, така че при нас ще откриете всякакви видеа, свързани с Fortnite. От типа на геймплей, апдейт, видеа, интересни факти, както и добре познатите митове. Вие също може да давате и своите идеи за нови поредици. Поради големия интерес към Fortnite, тук ще намерите доста готини лайвстримове. От напрегнати и интересни хайкил игри, до спокойни и забавни игри с вас. Така че чакаме ви в Fortnite лобито. Това сме ние, истински и непринудени. Правим това, което не е кеф и го споделяме с вас. От ваша страна зависи само да се отпуснете и да се забавлявате. Добре дошли в UBLINE, общността на българските ютубери.